един цвят означава различно ниво, нова степен. Тоест, това означава, че ти си научил нещо ново. Ти си се надградил и искаш да догониш следващото ниво. Да развиваш себе си, да научаваш нови умения и да ставаш все по-добър и накрая да станеш най-добрия в сферата, с която се занимаваш. Целите, към които се стремим на днешното събитие, всъщност са три. На първо място да създадем мотив за децата и по-скоро за децата, които тренират за здраве. Защото децата, които тренират за високо спортно майсторство, те се стремят към медали. А децата, които тренират за здраве, по този начин имат един стимул да надграждат своето ниво и развитие. По този начин всъщност ние ги задържаме и привличаме в басейна. Най-важното е да се стреми към своите цели и да слуша треньора си, да изпълнява абсолютно на 100% тренировките и да споделя всичко, което му се случва, добро и лошо, на своя треньор, за да може да върват в тандем.